Ако сте в Бургас, може да оползотворите свободното си време с едно посещение в Дебелт. Тук през 1985 година е създаден музейният комплекс Деултум, който ще ви върне в далечните времена на Римската империя. Основният акцент е върху находките от римската колония Деултум, създадена за ветераните от 8 августов легион през 71 година от новата ера. През 90-те години музеят е затворен, но днес ще ви удиви с богатата си колекция. Музейната експозиция е структурирана така, че да бъде разпознаваема за посетителите в хронологически план, като са представени в първа зала най-древните обитатели на този район, които са от ранно-бронзовата епоха, тракийските племена, които живеят и тяхната материална култура, която са оставили в района на Дебелт, освен в територията на колонията, южно от нея, открити при археологическите проучвания на Костадин Чешма. Представени са резултати от проучванията в римската колония, която вече в повече от 35 години ние също така проучваме, и византийски и средновековния период. Тръгваме на мислено пътешествие към най-древните времена, когато тук са живеели хора. Те са обработвали земята, добивали са дървена продукция от Странджа планина, също така са търгували и с животинска, селскостопанска продукция от Странджа планина. Тази продукция се изнасяла в Егейския свят. Затова ние откриваме едно голямо разнообразие от амфори, които ни дават възможност да локализираме и местата, с които са търгували. Замогващата се тракийска върхушка е имала необходимост в бита си да включи и импортни стоки, и затова откриваме тази гръцка луксозна керамика във вид на кратери, чаши за вино, скифоси, киликси, сусиери, това са аскосите, лампи за осветление, които се откриват в комплекс Костадин Чешма, и немалко количество тракийска битова керамика. Римската колония Деултум е изградена по всички правила на градоустройството – с улици, водопроводи, канализация, крепостни стени и, разбира се, римска баня. Когато говорим за римските терми, едни от аксесуарите, които са задължителни, отивайки в банята, и то в обществената баня, това са стрикилата и балсамария. Това е един изключително интересен балсамари с три изображения на Пан, Силен и Дионис. Интересен и с това, че за територията на българските земи това е единствената находка, подобен аналог намираме единствено в музея в Кьойн. Правен е анализ на балсамария и това, което анализите на метала подсказват, че балсамария е изработен в северните части на Ломбардия. Един интересен паметник, който сме представили в нашата експозиция, е този афиш. Това е покана за игри в колонията, датиран през 208 година, от който разбираме, че един от богатите граждани на колонията кани своите съграждани на бикоборски и ловни игри в стадиона. За да преустанови злоупотребите, местната власт гласува свои мерки и теглилки. Сред тях се намира една изключително интересна. Това е секстария с надпис на император Вален. Този секстарий е дневната дажба от зърно на един войник. Той е издаден от Централната канцелария на императора. През 195 година тук идва император Септимий Север и в негова чест е изваяна бронзова статуя. От тази статуя до нас е достигнала днес главата и едната ръка
която е в благославещ жест. Статуята, както сочат анализите, които направихме при нейната реставрация, показва, че метът за изработването на бронзовата статуя е добита в района на Медни Рид. Това е района около днешния Созопол. И вероятно в близост е имало ателие, което да извае въпросната статуя. Тя е с изключително високи художествени стойности. Втора бронзова глава, която е открита на Септими Север, е експонирана в музея в Кьон. В тази витрина са показани два амулета с много висока апотропейна стойност. На тях е изобразен Абраксас и Сол Инвиктус. В Абраксас са закодирани 365 молитви. В обратната страна на медальона е изписана молитва «Боже, помагай!» Това е молитва към Вселенския Бог. В молитвите 365 те са за всеки един ден от годината. Последната реконструкция на музея в Дебелт е от 2016 година и той вече приема гости от цялата страна и от чужбина. При нас идват индивидуални туристи предимно, както и организирани ученици. Разработили сме различни практики за с образователни програми, за да може децата да се забавляват и да научат също така елементи от историческото развитие на тези земи. Не пропускайте и вие да посетите музея в Дебелт и да разгледате неговото богато културно-историческо наследство.